Големи са изискванията, много-много големи. Вижда се, че на световно ниво конкуренцията е убийствена и, както каза Мария и ти, всяка десета е важна. Кристина Първанова, Мирослава Батеклиева състезателка. Къде го видя този възел? Стори ми се, че спря след скока и много артистично в стъпките го отвързи. Имаше едно леко насмотаване на края.